Отвърна ли ви е? Сега изминахте такова разстояние по 637 и оставащото разстояние 137. Ако ви е хладно, казвайте.
нормална община. Май да. Една община Софийска област. Да, аз мисля, че някакво обито село, разбираш ли? Но не е гаранция, че не е обито село. Като учи община. Тук пише на една табела община, Горна Малина. Да, някъде на близо 6. Като цяло се наближаваме София вече. Наближаваме, наближаваме, може би 40-50. Все едно съм на шипка. Да. Да, то шипка е Петрохан. Петрохан май само по имената се различава. Шипка е богатна, нали? Да, ама през Брянския проход минали ли сте? Да видите гаден проход. Там е... Първо е по-дълъг, то е 50 км. 49, айде. И там е много, много завой човек.